Днес съм с Борислав Димитров, който е професионален шофьор, бил е шофьор на автобус, в момента е шофьор на тежко превозно средство, на камион, и освен това е инструктор, който обучава шофьори в тези тежки категории, нали, управляващи тежки моторни превозни средства. Провокиран съм да проведа разговора с него заради репортаж, който гледах вчера по BTV, за което, разбира се, адмирации както на телевизията, журналистите от телевизията, така и на двамата участници, Борислав и неговия колега, които обясниха ясно и категорично няколко безспорни факта, свързани с инцидента, който отне 17 човешки живота и още няколко, 5-6 души са в тежко критично състояние в болниците из България. С Борислав ми се иска да поговорим за обстоятелствата около тази катастрофа. Ще започна разговора с този въпрос. Чувал съм, че дори катаджиите, когато искат да засекат някой шофьор, те не настройват, по-скоро дават толеранс от няколко километра, засичайки на скоростта на превозното средство с радар. Тоест, очевидно е, че точно такава прецизна мярка, такова прецизно замерване, за което говори прокуратурата, шофьора бил надвишил с 13 км максималната скорост от 40, ми се струва малко нереалистична, и вчера репортажа, който видях, беше точно в тази посока. Вие говорихте за тахокартата и обяснихте, че това е технически невъзможно. Така ли е? Доразвийте си мисълта. Да, така е. Няма как по тахо шайбата да се хване точната скорост, но и в дадената секунда, когато е станало происшествието. Според мен, за самата тахо шайба трябва да се види предишните, като минути го казвам, не като километри, да. Предишните 10 минути през минаването през целия град Своге, каква е била скоростта. И тя ще е същата. По това може да следи някаква средна скорост, която се движи като цяло автобуса, но в катастрофата точно, все пак това, което измярва скоростта, е техническо средство. Да кажем, при превръщането на автобуса от даден удар, може тази игла, нали, да получи някаква вибрация и тя е достатъчно да мръдне 2 мм, това са 10 км горе-долу. 2 мм отклонение на иглата, като иглата, маркира движението. Примерно на 10 км, не съм сигурен, и не съм го мерил, да. Примерно, също така, да не говорим, че този автобус се е движил на скорост, на предавка. Човек, когато изпадне в такава ситуация, нали, ти инстинктивно всеки се държи и се, нали, се стабилизира по някакъв начин в превозното средство. И по този начин, докато е бил във въздуха, той може да натисне гъста. Нали, той със сигурност не изгаси от двигателя веднага. Нали, няма как да имаш такава реакция. И по този начин гумите, като са във въздуха, нямат никакво съпротивление, може да се развие също така висока скорост. И тя ще бъде отчетена на тахографа. Тя ще бъде отчетена, да. Тоест, това, което казвам, за да го изясним още малко, при удара с бордюра, автобусът отскача най-вероятно, ако в този момент, примерно инстинктивно или механично, кръка му е попаднал на гъста, това също ще се отрази на скоростта на тахографа. Да. Добре, а като професионален шофьор, това, което искам да ви питаме, при това шофьор не на лек автомобил, а на автобус, на камион, и обучавате шофьори, доколко, значи, информация, с която разполагам и аз, и всички вече, тя е публично достъпна и очевидна е, пътя там е лошо направен. Имаме капава мантинела, имаме бордюр, който е преди мантинелата, което най-вероятно е нарушение на някакви стандарти за безопасност. Имаме път, който е с лошо, според местните жители, отвратително отводняване, т.е. по самия път тече вода. Да. Имаме асфалт, който е калпав. Дори се говори за това, че асфалта е втора употреба, едва ли не, който е износва се бързо, полирал се, бил с високо съдържание на варовик и така нататък. Доколко всичките тези фактори сами по себе си комбинирани застрашават пътниците, застрашават, създават рискови ситуации. Тоест, опрощавам въпроса. Като шофьор, важно ли е това нещо, всички тези обстоятелства допълнителни, утежняват ли ситуацията и правят ли я рискова? Утежняват ли ситуацията? Да. Значи, тази ситуация много, много трудно може да се пресъздаде, защото няма източник, който да изсипе толкова много вода, освен природата, на този път, за да стане 10 см, колкото е висок година, толкова е била и водата. И тази вода с нея има примеси от кал, песъчинки, камъни и така нататък. Така че дори да се направи експеримент на мокра настилка, пак няма да е същото.
Въпросът ми беше в малко по-различна посока. Дали тези неща са важни за сигурността на пътя? Да, всички тези всяко, неща. Всяко едно такова, но и такова нещо подпомага и за този автобус да създава предпоставка. Създава предпоставка, да. Има наклон на пътя, който е в посока на движение на автобуса. Той не се изкачва, той се спуска. Естествено, течаща вода, тя му подпомага. А естествено, калта вече става, защото имаме планина и от нея на клиповете се вижда, че тече кафява вода. Аквапланинг, да, повява се аквапланинг. Аквапланинг е когато повдигне във въздуха природното средство. Това автобус не може да се повдигне във въздуха, но и от водата, да. И да се получи възглавница между водата, да. И гумата, защото все пак е автобус, но... 13 тонен, да. Да, но самия флуид, с въздействие на песъчинки... Намалява сцеплението. Да. Добре, а като инструктор, вероятно е наивен въпрос, но за мен е важен. Какво обучавате шофьорите в такава ситуация? Какво научава всеки един професионален шофьор на автобус или на камион в такава ситуация, в която имаш дъжд, имаш плъзгава настилка, имаш примеси, тази кал и така нататък, имаш път със странен наклон, имаш несигурна ситуация. Тесен път, в който очевидно вашия колега, който говори за това нещо вчера вечерта, при самия завой автобуса се изнася и навлиза в насрещното, дори без да го искаш, просто защото пътят е тесен. Какво се обучават професионалните шофьори в такива ситуации? Ами да ви кажа честно, в такива ситуации не се обучават, защото няма къде да ги обучаваме. Също така, самото обучение включва каране в градски условия. Включва и самия изпит в градски условия, съответно ние караме само в града, не караме извън града. Не мога да си позволя да карам от София до Своги и обратно. Мисля, не че не мога, но никой няма да изпитва там хората. Изпитват ги на градски условия, така че... Тоест, това е сериозен проблем, според мен, свързан с това, че един професионален шофьор на автобус, той не може да бъде обучаван и няма кой да го изпитва, а изпитващите са кат, нали така? Да. Все пак, моят въпрос беше свързан с това... Поне теоретично, вие ги обучавате, предполагам. Преминаваш на по-ниска предавка или нещо. Да, какво трябва да знае? Нека така знам въпроса. Какво трябва да знае един шофьор, професионален на лек автомобил или на тежко превозно средство в такава ситуация, в която имаш лош път, лоша настилка, много вода по пътя? Кои са базисните неща, които са важни в такъв случай да знае шофьора? Ами. Но и това се казва поведение на водача. Той трябва да се съобрази с тия работа и съответно да намали скоростта, но. Но за намаляне на скоростта под 40, това вече то е супер, супер бавно. Разбирам. Не е сериозно. Колко под 40 да намалиш ти скоростта? Но там този завой, специално, няма как да вежеш по-бързо, защото всеки един човек, който кара товарен автомобил, той 100 товарен автомобил, може би, ще дойде там от Мездра или не знам къде. Той до там е взел доста завой, доста подобни завой. Говорим за човек без опит. Не, има вече механика, някакви изработени. Стаж, да. Няма как да подцени точно този завой и там да не види дали някой идва отсреща, да го вземе бързо, да влезе по-бързо и така нататък. Познавате участъка, предполагам. Да. Така, доколко е тежък самия завой? Имам предвид, остър ли е? Признавам се, че аз самия не го знам. Не е много остър, но е стеснен пътя заради самото дарение на самия завой. Мантинелата изнесена много в раво и трябва да изнесеш малко така в насрещното, когато си с товарен автомобил или автобус. Тоест, на теб мантинелата ти е отдясно и ти инстинктивно минаваш по-в ляво и надвижваш. Да, и отсреща, ако идва кола, която сече завоя, знам, всяка една кола почти сече завоя, тоест навлиза в насрещното, за да направи по-голяма парабола на завоя, по-голям радиус на завиване да направим. И ако има един такъв случай, и съответно ти за да го избегнеш, трябва да навиеш рязко волана надясно. Като навиеш рязко волана надясно, когато се измени рязко праволинейното движение на дадена маса, какво се случва? Губи се управление. Флъзга се. Да. Добре, и за самия шофьор ми се иска, ако го познавате лично, разбира се, и не сте и длъжен да коментирате, доколкото разбирам, той е шофьор с голям стаж, дълъг стаж, доколкото разбирам от хора, които са пътували с него, намерил съм и такива и смятам да ги включа и тях в тези репортажи, които правя, той е добър шофьор. Вашето впечатление, ако го познавате лично, какво е за Григор Григоров? Познавам го, но не съм...
така визуално го познавам, не съм приятел с него, да. Познавам го като човек, мисля, че това е един страхотен професионалист, той и неговата биография го показва, колко години стаж има при това карал и нейка, смисъл става въпрос за наистина професионалист. Става дума за професионалист, който не може да не е отчел тези неща, за които говорихте преди малко, а именно да намали в тази висока скорост при лоша пътна обстановка на утежнена. Да отчете факта, че пътя там е по-труден за преминаване, участък и така нататък. Ами добре, благодаря за този разговор. Вместихме се в 10 минути, което е идеално, защото ще мога да продължа и с другите планирани в този контракоментар гости. Много благодаря, успех и дано да имаме по-малко поводи да коментираме такива събития. Дано, аз благодаря.